вечер започваме да пиеме. Днеска митница Йо, комшо, Яран, Сабах. Така, тази вечер искаме малко така водичка да си пиеме. Едната бутилка свърши. Така. Тази вечер сме във Фейсбук. Много хора викат Бадани. Тази вечер сме във Фейсбук. Понеже много хора казват, че съм бил избягал. И аз не съм избягал. Ами аз отивам в ТикТок. Ще слушаме народна музика. Иво Папазов, Краля. Вие знаете, че аз пред него никой не признавам. Нали знаете? Няма музикант, няма то, няма оне. Аз пред Ибряма никой не признавам. Не машина, ако ще да е какъвато и машина да е, аз пред Ибряма никой не признавам, затова нося неговата фамилия, Дани Папазов. И... Да. Така че малко ще наслаждавате тази вечер на такава музичка. Народна музика, народни хора. Народна музика, народни хора. Така, трябва да имаме уважението на този човек. Това е краля на музиката, Ибрям. Ох, котио, виж какво става. Хората ми направиха салатка. Ти да е мрежа. Та вечер съм тука, хора. Мама, ти дева, трябва да фана друга мрежа сега. Много прекъсва, трябва да фана някаква друга мрежа. Така, аз искам да ви се похваля. Каква салатка ми направиха. И тук са ми фенове. Гледай. Руска салатка, малко, едно яйчице и една голяма салата. И един хляб. Чакай. Това колко водка ще изпи. Чакай, че ми текнаха лигите направо. Чакай. Гледай как ga направи патрона салатата на Измир на Гюмрука. Гледай, на Измир. Гледай, това всичкото. Гледай какъв голям хляб. Това всичкото за 50 турски лири. 50 турски лири е евро и колко. Гледай. Ама това е за мене цена. Това е за мене, иначе не е толкова. Те знаят, че те са ми фенове, приятели. Да са живи и здрави. Аз започвам да пия. Само това ще го отрежа така с ножа, че ми пречи. Така го отрязваме това нещичко. Защото ако знаете колко много се чака на капиколе, направо си заминавам вкъщи. Аз му казах и на шефа. Отивам си вкъщи 3-4 дена, не ме интересува. И аз не съм тук да пазя камион. Аз камион не пазя. Отивам си да седа по пътищата като маймуна. Няма да стане. Не. Няма да стане тази. Фърлям го там, отивам си вкъщи, като дойде СМС-а, фащам една кола, фащам някой да ме кара. И така, аз нямам никаква вина да седя 4 дена там, да ме ебат, да не съм луд. 4 дена, аз за 4 дена мога да ида на почивка. Ето го и чиценцето. И да са живи и здрави тия патрони, бе. Да са живи и здрави тия хора тук на лукантата, бе. Утре са вален комшо, гели чорбавар. Чорбавар е. Чакай да видим. Руска салатка. Че това хубаво. Айде, хора, да сме живи и здрави. Тая вечер съм във Фейсбука. Тая вечер няма да бягам никъде. Малко да обърна на хората внимание. Те викат, че съм бил бягал. Бил съм ги изоставил. Оня нямал TikTok, другия не знам какво. Имам TikTok.
искате ли като се пиеди малко тогава? Сега още да ни карам да полудявате. На здраве, хора, да сте живи и здрави, и аз покрай вас. Много хубава водка. 22 бутилки си купих водка. 20. Не съм го заебал, ама днеска ми блокираха и единия, и другия профил ми е блокиран за 7 дена. Абе, аз ще ги блокирам тях. Искате ли да ви пусна мръснице моя? После ще минем към народното, ма сега малко мръснице моя да пуснем. Ще си спя с когото. Ще си пия, ще си ям, ще си спя с когото знам. Живота ми ще продължи, мислите ми ти не си. Налегна няма да умра, напукна теб ще продължа. Ти не си човек за мен, място нямаш ти до. Всяка вечер да си знов. Не, това не е любов. Всяка вечер да си знов. Мръсница моя, мръско искаше да ти говоря. В душата, курвенски са ти номерата. Уж била си моя, но спала си с моя и с Оля. А аз горкия пия и се пия заради те. Айде, защото почвам да откачам. Ай, на здраве. На здраве на всички Фейсбук. На здраве на всичките от ТикТока. Тук има и от ТикТок, има и от Фейсбук. Димитър Вълчев на 21 декември, без да лъканя, цялата група на Хармали в Асеноград на рожден ден. Ти, Митака, Димитър Вълчев. На 21 да сме живи и здрави декември. Митко Денев. Митя, какво става, бачота? Чакай да ва поздравя с бати бреме. Другите. Виж какво пише тук. Недостижими от никой. Путин в средата, Ибрям и Радев. Значи тия работи трябва хубаво да ги запомните от мене. Путин, Ибрям и Радев. А па вие, които сте кажете, че е обратно.
печелят, аз съм му запалил на тръп свеж, бе. Ти какво говориш, бе? Ти. Мами, лек път няма. Лек път тайче ще се пи. Какво стана? Почна да се пее. Хора, ай на здраве. Да сте живи и здрави. А пък мишките... Мишките само могат да ми говорят тук зад гръбчето отзад. Тук. Между другото ще маха много хора от Фейсбук. Значи такива хора, където не ми се обаждат и не ми пишат, защото ме чакат още 1800, поне на тях да дам изява. То живот стана такъв един педераски, хората се промениха, хората не те ебават изобщо за слива, някои те ползва като банкомат карта, такива. Ама хората не са прости, тия хората, те толкова не са прости, те са умни хора. Много хубава водка. Такава водка. Оня ден отидах. И си купих 20 бутилки. 20 бутилчици, такива водчици. Много хубава водка. Береста. Водката е беларуска и е много хубава. Литър. 1 литър. Аз взех 20 за 370 ля някъде, колко там. Ма мен не ме бъркат парите. Те хората знаят, че мен парите не ме бъркат. Аз като харесвам нещо, повече няма смисъл да ми обясняват за това нещо. Аз знам. Така, сега че да запалям тази ламба, бе. Мама, и ламбата идева. Не може да ме гледате ви. А може ли сега така да не ме гледате ви? Ако не ме гледате, ако не ме гледате, няма да ви върви в живот. Айде на здраве на Измир Гюмрук! Абито ако гледа патрона да е жив и здрака, защото тази голяма салата, то хляб, стара цикарет ми ги направи, вика, дай, вика, от сърце или теле, вика, 50 лири. Да, аз му дадах 50 лири, какво да правя? Той направо ми направи подарък. Пък нали се сещате, че 50 турски лири са нищо. Та мазна салатка. Доверие на кое? Хората много се промениха. Аз познавам хора над 40 години, ако знаете какви буклуци са. Такива буклуци вие не сте виждали. Къде сме израснали, къде сме били. Майко мила. Паричието ли какво ги направи, не знам тия хора. Направи ми еба майката. Промени ги много. Да знаете, парите много променят хората. Мен не мога да променят парите. Аз като съм казал, че съм във Фейсбука и в ТикТока и никога няма да си промена, да се изложи и да реномето. Никога. Не. Аз съм го градил това име. Така съм си го градил това име. Не знам какво става с това Фейсбук. 29 човека гледат, 30 човека. Аз съм имал по 2000 човека.
Не знам на какво се дължи, дали защото не влизам. Обаче хората са много променени. Много са променени. Вие не знаете какви хора и от музикантите какви има. И от музикантите да видите какви миндили има. Ама ще дойде време, ще кажете, той Папаза. Много правилно разсъждава Папаза. Да? Няма значение. Нали знаете, човек се ебе един път, мъжко дупе един път. После вече не могат да го ебат. На здраве на моите фенове, на моите приятели. Който ме уважава, който ме познава на живо. Като гледам тук, бая хора ме познават. Нали, аз ги разбирам, че завистта им е голяма към мене. Аз ги разбирам тия хора. Обаче не мога да им помогна. Мишка, вие какво мислите? И ние сме си броили стотици на хората. Просто е та промяна, която я правят, не правят хубаво. Завист, музиканти, отива, разваля му пазарлъка, да се представи да свири по... При мене няма такива работи. Аз като кажа на хората, нали, няма значение, гривна ли съм му дал, лекарство за хемороиди ли съм му дал, лекарство за диабет, за корем, за... Те са там към 12 такива работи. Аз нямам проблем. Аз и във Фейсбука имах проблем. Нон-стоп пишеха простоти. Изгоних към 6000 човека и се седнаха на газа. Що не пишат сега? Така че майка ми може и тя да гледа Баба Люба. На мене никой не ми е дал 1 лев. Ако някой каже, че ми е дал 1 лев, единствено моя брат ми помогна с 1000 лева и аз му ги върнах на едната седмица веднага. Единствено той ми даде тия пари и даже ми каза, че съм бил бързал. Както и да няма значение. Ние сме си братя. И само той ми даде пари да ми помогне там за къщата. И аз му ги върнах. Няма проблем. На никой не съм останал длъжник. На никой не съм го завлякал. На никой, аз не помня. Или моите деца да завлечат някой. Не. Но сега 22 човека сме. Аз знам какво да направя. Ще прехвърля на друга мрежа. Обаче ще загуба това. И трябва да влизам в ТикТока, ама не ми се влиза в ТикТока. Нека малко да чакат до утре и до 4. Че постоянно тия педараси само блокират. Ама защо ме блокират и те не знаят? Такъв е тази завист. Ама аз го знам, че те ми завиждат на мен. На мен ми е пределно ясно. Пуснаха приказка, Дани Папазов много пари дава на музиката. Ще давам. Ще давам, защото имам. Като нямам, кой ще дам? Ама аз винаги имам. Ще давам и на което искам. Това е. Никой не може да ме спре мене, аз да давам пари на музиката. Ще давам. Това е. На здраве, хора, да сте живи и здрави. Искам да поздравя бати Брям, ако гледа някой, искам да е жив и здрав Агата. Това ми е най-любимият човек. Виж къде си го. Средата на сърцето. Виж, така исках да ми направят снимка. Човека, бе, това е наркотика, бе. Абе, какви машини сте вие, бе? То бил машина. Каква машина си ти? Ето ga машината. Машината номер 1. Иво Папазов и Бряма. Ще му се качат на кура на бати Брям някой да свири като него. Знаеш кога ще свири като Брям някой? Хората са се напиквали в гащите, кака Мария вика Дани. Едно циганче гледа бати Брям как свири и се напика в гащите и му текна на чорбите. Вика. Ами ще му текнат. Той направо откача. Това е извънземен човек. Това не е музикант. Затова дайте му да пожелаем да е жив и здрав Агата и някой, ако си позволи една дума да каже за него, ще го закопам до гроб. Много дълбоко ще го закопам. Той човек не заслужава такива работи. На то човек Румен, кмета на Калофер, вика, ще дойде време, копчето на Балтона ще му струва много милиони. Да знаете, на то човек. Ще дойде, не.
Така, на здраве на всички музиканти, без да ги таковам, да са живи и здрави и малко да се държат по-така резервирано, да ни правят интриги. Много музиканти станаха интриганти. Музиканти станаха интриганти. Каква рима има? Еми така е, тие на мене ми завиждат, ама аз какво да правя? А сега какво да направя? Оркестър Марица е номер едно. Аз какво да направя, че оркестър Марица е на номер едно? Аз какво да направя? Ама вижте го Хари Асенов оня ден. Не оня ден. Колко пъти ходи на Кръстова гора? Еми ще ходи? Как няма да ходи? Там е истината. За здраве, за късмет, за всичко. Това е. Аз нищо друго не мога да кажа. Аз му казах на бат Хари: ти вземеш ли Пламен Петков? Мен не ме интересува кой ме гледа. Ти вземеш ли го Пламен Петков, откраднеш ли го Пламен, смятай, и това е. И така и се случват нещата. Аз знам за какво става въпрос. Аз го знам. Това е. Няма какво да разправяме. Аз ви казвам, че от по-голямата възраст Филю и Пламен са номер едно на саксофона. Това е, и на кларнета Пламен. Какво има толкова да ви го обясняваме сега? Еми сега, моля ли се? Никой не искам да ми се сърди, ама аз постоянно се чувам с Пламен, постоянно с бат Хари, постоянно с оркестър Марица. На мене иначе никой не ми звъни. Иначе ме обичат много. Папазъка дава по стотачки, така, добър е. Нали, папазъка дава, ама той папаза не е толкова прост. На здраве, хора! Искам да поздравя бат Ибрям, нали? Искам да поздравя бат Хари, искам да поздравя да са живи и здрави Георги Янев, искам да поздравя Младен Малаков, искам да поздравя и другите да са живи и здрави, но да знаят за какво идва реч. Димитър Стефанов, добър вечер. И сега аз ви казах, хора, няма кой да ме гледате. Аз преди Ибрям не признавам никой. Да знаете, аз ще го държа и Господ ще го пази бат Ибрям дълги години, да го знаете, заради мене ще го пази. Казвам ви. Скоро беше получил едни проблеми, щеше да умре. Вика, Дани, щях да умра. Еми щеше. Нормално е. Обаче като си има Господ да си го изтиш, да живееш. Аз не знам дали някой го обича бат Ибрям повече от мене. Тук има големи артисти. Обаче като мене, дали някой го обича бат? Единствено Иван Иванов и другите, ама баш като мене не. На първата приказка, когато си правих в ТикТока и Фейсбука и му казах: бат Иво, може ли, даже и Кака Мария бяха, може ли да си направя профил с твоето фамилия? Питал го човека, а не да си правя Папазов, Мапазов. Може, вика, направи си каквото искаш. Това е. Повече ни няма да говорим за тази работа. Но ви казвам, че това е. Това е човека, здрасти мите. Това е човека. За мене, не за мене, за всичките хора е така. Специално за Ванката, кмета на Зетио, да е жив и здрав. Докато е той, ще винаги ще кани Ибрям. Винаги. И който го е поканил бат Ибрям, то човек не трябва да се стои от тях. Аз как да ви го обясня на вас? То човек е легенда. Няма значение устарял ли е, какъв е. Нали знаете, че стара риба няма. Всички музиканти. Да го знаете. Сега на 31, на 21, не знам вие какво знаете, ако ще да ми струва 15 000, на мене ще ми свират оркестър Марица. Не оркестър Марица, ами бат Хари, Пламен, Тони Кобрата от Караджало, Магдето. Аз не съм някаква мишка да като кажа нещо и да лъжа хората. При мен няма такива работи. Аз съм го казал, аз съм го заявил. В Асеновград, в Асеновец. Над 100 и колко човек. Обаче искам на мене да ми е хубаво. Нали, аз искам
моите фенове сам искам да ме уважават, аз нищо неща от тях. Искам само да ме уважават. Па на мене колко ще ми струва, мен това не може да ме обърка. Така е, хора. Много хора, много хора са променили. Направо, сега Янко Янков, дет ме пита върви ли аудито. Значи, какво да ви кажа за Янко Янков? Това момче просто е роден за такъв, как се казва, мапер. Просто Янко е роден за мапер, за майстор. Няма кой да го крие. Аз виждам моята кола как върви, на хората колите как върват. Просто му си е вродено в главата да прави такива работи. Всеки не може да прави такива работи. На здраве, хора, да сте живи и здрави! Искам един ден да направя нещо с музикантите, да се събереме. Някаква музикантска група. Така малко с тях. Кой е крив, кой е прав. Кой гледа да изде хляба на другия. Макар че това не е хубаво. Аз никога няма да ида на някой колега да му ям хляба и да го изгона от работа и аз да седна на неговото място или да му взема пазарлък или нещо. При мен такива работи няма как. Аз не мога да си смогна на моите, да отивам на хората да таковам, да им взимам хляба да им ям. Значи, докарай га, мамите. Докарай га да видиш за какво става въпрос. Това дет си го карал, все едно, че нищо не си карал. Макар, че ти са малко конети. Ако искаш да покараш моята петица да видиш какво става, не можеш да си вземеш въздух. Знаеш как върви? Докарай да видиш за кой идва реч. Ще му кажа заради мене да ти я направи по-ефтино. Да видиш аз дали лъжа. Лъжа, ама... Мите, на 21 декември да сме живи и здрави. Харманлийската група, ти знаеш, ти, Баджоро, Митака, другия Митак. Не знам Баджоро ли ще кара. Ако не ми дойдете на рождения ден, ва изгонвам и ва търкам, повече няма да занимавам с вас. Винаги сте идвали, винаги сте ме уважавали и подаръци неща. Ако някой тури нещо в пликчето там да има 20 лева, 10 лева, 50 лева, берекет версен. Такива подаръци, часовници от картон, тенджура с гъби, едни такива работи. Кой да ги правя тия буклуци аз? Хора, той вече живота е скъп, бе. Какви са ти? Тия работи. Ти си знам, ти си на 100% си ти. То път, че е много интересно. Да сме живи и здрави, ти знаеш, аз всяка година правя такива работи. Курбан, рожден ден. Докато имам възможност, ще правя. Ама аз като гледам, бая ги правя нещата. На здраве от Белозем, на здраве на кметицата на Вилито, да е жива и здрава. На здраве на кметицата на Вилито, кажи, папа заказа още 5 мандата и дава. Чули? Кажи, папа заказа още 5 мандата ти дава. Много кметове ще има. Много кметове. Аз много обичам кметовете. И те много ме обичат. Обаче, като ида да седна на масата, на папа за всичко е сервирано. Всичко е сервирано на мене. Където и да ида.
На здраве, хора! Да сте живи и здрави. Радослав Пергишев, трябва да ми донесеш по-ефтине от ония да резнем, така моето момче. Радослав Пергишев, ти също. Това дет съм ти го казал и си го чул, да знаеш за 21 в събота да сме живи и здрави декември. Значи няма кой да ти обяснявам. Това е. Списъка е много голям. Ще забрава някой и после не мога да поканя целия TikTok и целия Facebook, а аз знам кой мога да поканя. Които са ми на сърце. Ай на здраве! Как къде? Как къде? В Асеноград, в Асеновец. В най-скъпото, най-хубавото заведение. Георги Бураджиев от Асеноград. Му Гоше! Запалих му една свеж от 4 личе. На Гошето от Асеновград, къде държи она, как беше она заведение, дето се правихме постоянно. Вика му, Гоше, ти ще вървиш много напред, батиот. Амба Дани вика, къде да върна напред, той ресторант това. Ба какъв ресторант, бе? Трак взима Асеновец. Яла виж сватби, кръщенки, мръщенки. Яла виж горе за кой става въпрос. В Асеновец. И аз му казах на Гошето, викам, Гоше, да си жив и здрав, моето момче. Аз съм ти пожелал на тебе. Аз като кажа на някой нещо, той трябва да знае, че му се случват нещата. Даже той каза, че ще ми направи цени. Той каза, че ще ми направи алкохола, без аз да му казвам. Каквото съм го взел то алкохол на тебе толкова. Представете ли си, без аз да му ги казвам тия работи. Той знае много добре. Да сме живи и здрави, е така, да ми са живи и здрави внучета, че най-много си обичам аз внучета. Децата толкова ги обичам, ама като внучетата. Те са надяват най-малкия Петър, такъв красив. Като ма види този малкия Петър как ми гука, и между другото, той е кръстен на моя брат. Да знаете, да благодарим на моя зет, на Генджабай Местан и на моята дъщеря, че смениха моя брат името му и го кръстиха на брат ми. Това е много трудно да знаете, хора. И който завижда, да знае, че от нещастие няма да се оттърве. Това са путкини работи. Винаги бащата и жената казват кой как ще се кръсти. Иначе на мене ще да го кръстят. Аз знам. Зет ми искаше на мен да го кръсти. Обаче, нека аз имам Даниела и мой ще да има и Даниел. Така че... Идвай, Валентине. Да не забравиш само, трябва да дойдеш, защото те са над 100 колко човека. И ще помоля тия, които съм ги поканил, ако няма да идват да ми кажат, защото 60-70 лева е един коверт. Значи няма смисъл да ги фърлям на... Такива работи, като се каже, че някой ще ми дойде на рождения ден, трябва да дойде. Не може да ме излъжи мене и аз да плащам после. Аз мога да ги оправя нещата, ама нали ти си го платил толкова, там 60 лева, 70 лева ли, колко е. Вече всичко е много скъпо. Вие да не мислите, че това е така. Искате ли да ви пусна Пламен Петков? Нека записвай сега. Да. Искате ли да ви пусна Пламен Петков? Много ма кефи Артика. Значи Пламен много го обичам. Това е универсален музикант. Няма кой да му прави реклама. Пламен как свири саксофон? Просто... Много!
Значи българи и Филю и Пламен номер едно. Айде вече. Ама той вече Ради Драгиев и той, нали, българин. Той е вече от по-малките, нали, защото Пламен е по-голям от Ради и Филю и той. Сега искам да ви пусна, просто не искам да се обижда никой, но това е за мен, Пламен Петков. Аз му го казах на бат Хари. Викам, бате, вземиш ли го Пламен Петков, да знаеш, ти ще имаш оркестър и няма да се спреш. Хоп, взима Пламен Петков и ала виж какво става. До година същата работа. Много е важно кой ти е саксофониста. Много е важно. Трябва да ги знаете тия работи. Така, чакай да намерим сега тук. Оркестър Марица. Аз няма кой да му правя на Пламен. На мене Пламен ще ми свири на мое рождение. Да ви го кажа под секрет. Пламен и Тони Кобрата от Караджало. Така искам, така правя, плащам без никакъв проблем. Оркестър Марица. Аз си правя собствения кеф. Нека да сме живи и здрави. Оркестър Марица. Домлян. Сега ще видите. Трябваше да дам Татарел. Гледай го. Гледай го, какво прави Артика, гледай го.
искам да кажа на всички музиканти и саксофонисти и който и да е. От Юрий Юнаков няма по-добър. Това е краля на саксофона. Повече не искам да говоря. Дано да сте ме разбрали правилно. Това е краля на сакса.
искам да пожелая на бат Иван Милев и на Юрий Юнаков, нека да са живи и здрави. Това е саксофониста. Няма по-добър от Юрий Юнаков. Ние на дърти години, ако ще е на каквито и да е години, Юрий Юнаков става и им показва на учениците за кой идва реч. Това е мнението ми за Юрий Юнаков. Нека да е жив и здрав. И неговия син Алекси Юнаков, дано да наследи добре баща си. Но това е машината, да знаете от мене. Така, сега аз ще смена, ще рестартирам лайфа, защото тук е един гол кур. И после пак на линия.